Призиви към действие, които генерират лични съобщения. Ще ти кажа грешката, заради която хиляди добри видеа не генерират нито един потенциален клиент. Завършват, без да поискат нищо, или искат грешното нещо. Цялата магия на видеото се прахосва в последната секунда. Защото няма полза да накараш някого да се влюби, ако после не му дадеш номера си. CTA е мостът между "хареса ми видеото ти" и "пиша ти". Без този мост няма потенциални клиенти. Днес се учиш да изграждаш CTA, които наистина пълнят входящите ти съобщения. Защо хората не действат без добър призив към действие? Дори видеото ти да е харесало много на някого, този човек няма да ти пише сам, освен ако не му го направиш лесно и ясно. Има две причини. Първо, хората не действат, ако не им кажеш точно какво да направят. И второ, да пишеш на непознат по собствена инициатива носи мързел или притеснение. Добър CTA премахва двете бариери, посочва конкретната стъпка и я прави удобна и с нисък ангажимент. Доброто видео влюбва. Добрият призив към действие кара да ти дадат номера си. Кралската техника. Ключовата дума в коментарите. От всички техники за CTA, най-силната за генериране на разговори е ключовата дума. Коментирай енергия и ще ти изпратя моя наръчник налично. Защо работи толкова добре? Защото постига три неща наведнъж. Това е много лесна стъпка да напишеш една дума, генерира коментари, които дават обхват, и ти отваря вратата да започнеш личен разговор естествено. Ти отговаряш на този коментар налично. Публичен коментар плюс лично съобщение с един жест. Ключовата дума в коментарите. Обхват и личен разговор с един удар. Формулите за призив към действие, които генерират съобщения. Това са призивите към действие, които най-добре провокират личното съобщение. Всички канят, не притискат. Ключовете на призив към действие, който конвертира. За да работи твоя CTA, спазвай тези правила. Само един и ясен. Поискай едно действие, не три. Ако поискаш лайк плюс сподели, плюс последвай ме плюс пиши ми, няма да направят нито едно. Лесен и с нисък ангажимент. Да напишеш една дума е лесно. Запази час за продажбен разговор. Плаши. Дай причина, награда. И ще ти изпратя X. Хората действат, ако има нещо ясно в замяна. Кани, не притискай. Ако ти се иска, без ангажимент. Без фалшива спешност и без ограничени места. Да поканиш налично не означава да продаваш на сила. Спомни си рамката на привличане. CTA кани към разговор, не затваря продажба. Пиши ми и ще ти разкажа. Отваря удобна врата. Купи сега, офертата свършва днес, я затваря рязко. Налично ще помагаш и ще разговаряш. Ще го видим в модул 12, но CTA на видеото има само една работа. Да накара човека да направи първата стъпка и да пише, без да се чувства притиснат. Мекотата е това, което го кара да работи. Реален пример. Видеята на Марта имаха добри гледания, но завършваха с Надявам се да ти е харесало. Дай лайк. 0 съобщения. Тя смени финала с техниката на ключовата дума. Ако искаш моята рутина за енергия, коментирай енергия и ще ти я изпратя налично. Същото видео се напълни с коментари с тази дума. И като отговори на всеки лично, Марта започна десетки разговори. Същото съдържание. Промени последната секунда и потенциалните клиенти започнаха да идват. Чести грешки. Да завършиш без CTA или с дай лайк. Лайкът не е потенциален клиент. Поискай разговора. Да искаш няколко неща наведнъж. Един ясен CTA конвертира. 3 не конвертират нито един. Да искаш голяма стъпка. Купи. Запази разговор. Носи мързел или страх. Започни с нещо лесно. Да притискаш със спешност. Разрушава привличането. Кани меко. Практически съвет. От днес нататък, нито едно видео без CTA към личното и приоритизирай техниката с ключовата дума. Подготви си 3-4 ключови думи според темата. Енергия, екстра, наръчник и ги използвай. И един ключов детайл. Когато ти коментират думата, винаги отговаряй налично, бързо и като човек. Там, в това съобщение,
Започва твоят потенциален клиент. CTA отваря вратата, ти я прекрачваш, като отговаряш. Вече знаеш как да предизвикаш съобщението с добър CTA. За да затворим частта за създаване на видео, ще преговорим провалите, които унищожават конверсията. Онези, които карат добро видео, да не генерира нито едно съобщение. В следващия урок ще видим грешките, които унищожават конверсията.